малко момичеце, върза ли току-що бурка? Освен да стана и да посрещна Ази, здрасти, Васко. Здравей. Много се радвам, че си тук. Аз също. Не си спал, знам. Изобщо, за миг. Твоите момчета също. Момчетата също. Ние директно идваме от парти, в смисъл парти, на което работим, а не на което се забавляваме. Колко гледания има тази песен? 38 милиона, мисля, за 6 месеца. Това рекорд ли ти е? Да. Рекорд като най-бързо гледано парче. Тази песен беше малко по-особена в твоята кариера, защото приобщи към тебе една група в България, която до този момент не те припознаваше, да ги наречем интелектуалците, които видяха имаше много постове след това в социалните мрежи. Може би заради този елемент в нея, че тя говори завътре за обединението. За това, че едва ли не душата е мотел. Поред мен видеото успя да впечатли този тип хора, за който говориш. Защото, може би, за първи път се показваше във видео как трябва да се обичаме, а не как да се снушаваме. Нямам идея. Това беше, може би, това, че показах Сашко, моя китарист, като скинар, който... Добре му седеш. Който беше, в смисъл, нещо се случва в автобуса, че той се задавя и му подава вода арабин. Исках точно... Идеята е моя. Исках да покажа любов, че всъщност всичко е любов и нищо друго. Текстът твой ли е? Да, всичко е мое. Като малко момиченце, на което се вързали току-що бурка, нещо такова имаше. Тъжно ми е за тези хора, които... Тъжно ми е за жените, ми е много тъжно. За това отнемане на право, на глас, на всичко. Много е тъжно да покриеш някого с плат. Там има и традиции обаче. Там има и... Абсолютно, но аз на мен ми е тъжно от тези традиции, така го приеми. Не е възможно. Ти обичаш така, да. Ами аз... Да се кичиш. Аз сега, когато разбрах, че в Иран вече разрешават на жените да карат автомобил и да ходят на кино, аз си казах, ето, аз съм допринесъл по някакъв начин, може би. Затова тая култура да се отвори ли? Не, шегувам се, че съм допринесъл в никакъв случай, но въпросът е, че нещата отиват на добре. Ето такива малки неща. Мислиш ли, че отиват на добре? Да. Аз вярвам, че света се модернизира. Аз вярвам, че един ден всичката тази омраза, хейт, забрани, всичко ще изчезне. Ще заживеем една утопия. Аз винаги си представям светът един утопичен такъв, в който всички са много добри. Всички са абсолютно равни. И няма цвят, няма бели, няма черни, защото аз съм един от страдащите хора, защото аз, когато бях малък, аз бях още по-черен, още по-тъмен. И по живково време омразата беше още по-очевадна. Въпреки, че всички цигани по това време работеха в чистотата, жените продаваха цветя. Ти мразен бил ли си? Да. Изключително мразен. Аз съм бил... Поред мен ти си бил обичан. Не, аз съм бил обичан от близките си, майка си и баща си, но не бях обичан, не бях харесван. Дори в училище по музика аз нямах високи оценки, кой знае. Колко имаше по музика? Ами нямах много високи, не ми е удобно да кажа. И кога обаче? На времето майка ми ме влачеше и по конкурси, защото майка ми беше убедена, че си не е най-добрият певец. И навсякъде срещаше... затворени врати. Те казваха, другарко, синът ви няма никакви музикални заложби, съжалявам. И ти, ти ли ще ми кажеш? Аз бях малък тогава. То сега да ми е, сега аз знам какво да кажа, но тогава майка ми страдаше много. На всичкото отгоре аз съм ти разказвал, мисля, че майка ми по тези конкурси ме влачеше облечен в снежно бял половин. И аз, не съм ли ти го казвам? И аз ставах още по-черен. Обаче, и си била една снежинка. Да, една черна снежинка. Обаче майка ми, нали, в стремежа се да покаже, че детето е чисто. То явно оттам изхожда всичко. И ме обичаше в бяло и аз бях син. Сега обичаш ли бялото? Не го предпочитам. Та ти кажа, остана си ми комплекс, че съм изключително тъмен. Сега е модерно вече. Да. Кажи ми сега, с какво ще започнем? Ще запееш ли нещо? О, да. Знам, че си бил цяла нощ по участие, пътували сте. Не сме мигнали, пристигаме директно. Да, пристигаме директно. С какво искаш да започнем? Имаме всичко. Имаме народно, имаме циганско автентично, имаме мотел, можем да изпеем. Според тебе, какво ще поискам? Искам циганско. Циганско, момчета. Лора Крумова каза циганско да бъде. Боже, къде ми е микрофона? Чакай сега, къде е микрофона? Момент. Ето го. Да се изправя ли? Да. Да ще им преча. Thank you.
Roma, Roma, noća mu i pu manje daju li oka manje pravbaru i ra manje korkoro mesioma, Roma, noća mu i pu manje daju li oka manje pravbaru. Kaja sudba Romani, a čo manje bud pari. Mamaren man štenca, somaren man varenca. Kaja sudba Romani, a čo manje bud pari. Много обичам така. Благодаря. Тая песен пееш ли е често? Да, напоследък. Знаеш ли, има едно така завръщане към хубавата стара музика, циганска, също така. Наблюдаваме, че заставайки на сцената с Азиз Груп, това са най-добрите музиканти на света. Моите. Страхотни са, между другото, на живо, като ги слушаш. Не знам Благодаря. Как звучи през телевизорите, но на живо просто е приказно. Благодаря. С Иво Молов, с шефа на оркестъра, русото циганче, с него винаги подготвяме 3 или 4 цигански песни за всеки случай. И винаги трите и четирите се изпяват. Аз трябва да изпея, примерно, едно, обаче хората не искат да се отказват и продължават да викат. Говорят и аз пея предимно през всякаква публика, също айде да не казвам предимно, но всякаква публика. Тоест и българите, те също искат циганска такава. Тази шлагерна е балканска музика. Малко. Шлагерна, да, има го. Имаш ли усещането, че сме в, ако се върна към текста ти, че живеем в един балкански мотел? О, да. И всички сме съседи. Съседи сме за малко. И си правим мръсно. както е по принцип. Така си го представям някакъв сериал. Твоята роля в този мотел каква е? Моята роля... Мислил ли си? Никога не съм мислил каква е ролята ми, но аз знам каква е целта на моето съществуване на тази земя. Аз знам защо Бог ме е създал и... Чакай, когато започвам да говоря за Бог, винаги ме показват по господари на ефира. Не знам защо. Защото съм безверница, сигурно не вярват. И сега си представих, ако можеш да кажа нещо за Бог и те ще ме показват по господарите. Добре. Християни ли си? Аз съм вярващ човек. И вярвам, че Бог ме е създал с идеята да пея. Да показвам, да обединявам по някакъв начин. Ако мога да умилостивявам по-студените, по-хладните хора с музиката си. Усещаш ли как разтапяш, примерно, как да кажа, овладяваш енергията? Аз усещам... Срещу тебе, да. Примерно, отиваш някъде. Да. И има хора, които те харесват, да, има такива, които веднага. Не те харесват. Да, то се усеща моментално. И да, стотици случаи съм имал, в които хората така леко, нали, обаче... След това, в мига, в който запея или си проговоря с леко тях... Леко започва едно движение. Ами то искаш, не искаш. Научно доказано е, че тези ритми носят, дигат ендорфина. Доказано е научно, че 9-8 такта носи щастие. Никой не може да... Присъл срещу фактите, не можем да тичаме по никакъв начин. Почнаха да си шушукат за 9-8 нещо. 9-8 ли беше? Какво? Грешка ли направих? Не. Я покажете какво е 9-8, за да не сме голословни. Айде, малко. Какво е 9-8? Има щастие в теорията. Има. Видя ли, усети ли? Вече сме с една идея по-щастливи, с една капчица. Каква година беше за тебе? Най-успешната ми. Наистина ли? Да. Успях да изпея песен, която ще остане. Убеден съм във времето и след 100 години тя отново ще се пее и ще се говори. Много е важно да правиш неща,
неща, които да остават във времето. А не да изпееш песен, която точно след 3 месеца идва следващата и я избутва. И... Миналата година, по това време, когато ти на Василио ден тогава гостувахте и беше много хубаво, но си спомням, че тогава и в тебе имаше едно разочарование. Каза, че излизаш извън България, където хората те обичат повече. Усети ли тази година, че българите си те припознаха най-накрая? Тази година разбрах, че всъщност се чувствам в България много по-щастлив, отколкото където и да било. Някак си, като че изведнъж хората си отвориха ушите и започнаха да харесват този стил, който аз се опитвам да наложа. Според мен е и нещо друго обаче, ако ми позволиш. Да? Това, че ти се върна към автентичния си образ, към културата си, към... Че не избягах от... Ами да, ти се върна и хората те припознаха. Циганския си натюрел, да. Да. Много е важно да показваш себе си. Ако аз продължавах да се изрусявам и да бъда с сини очи и да лъжеш себе си, че съм бял, че съм европеец, че съм българин и така нататък, може би нещата щяха, нямаше да се случи. Ти момент... си българин. Просто казвам, че се върна към автентичния си. Да. Образ. Не, аз съм циганин, Лора. И това никога няма да бъде променено. Аз съм българин. Аз съм циганин, който е от България. Аз съм от Конювица и това има своя да. Смисъл. Обожавам си... България, харесвам българските традиции някои, но никога не можеш да кажеш на един толкова тъмен човек с такива азиатски черти, че той е българин. Това е нелепо. Това е все едно, както скоро стана мис свят, стана Южна Африка, която е руса с сини очи. Това е нелепо. За мен това е неестествено. Там има. Защото аз казваш, припознавайки континента Африка, общо казано, хората са тъмни. Нали? Повечето. Масата. Да, една маса има. Да, не има и бяла, точно така. Но ето, че ще са неестествено. Ми и със сигурност, наричайки ме българин, много хора ще кажат тап. Тап, какво го наричаш този циганин, нали? Затова предпочитам аз сам да се нарека себе си циганин, преди да са ни изяли. На къде върват циганите в България? Според тебе един такъв въпрос. Има ли, виждаш ли някаква светлина в тунела? Ох, Боже, ние сме застанали на едно и също място и тъпчем. Заради глупавата безработица, заради това, че децата ни не ходят на училище. Аз съм сигурен, че ако децата ни тръгнат на училище, всичко ще се раздвижи. Просто трябва да тръгнат на училище. Просто трябва да се интегрират заедно с други деца, но не да тръгнат на циганско училище, защото в циганското училище по коридорите се говори на цигански, не се говори на български. Аз искам всички, мечтая всички ромски, цигански деца да се слеят с българските, да посещават общи училища. Това ти е коледното желание. Да, пожелавам си го. Миналата година, си спомням, много се смяхме на това. Твоята дъщеря, наред с всичките подаръци, които искаше, искаше дядо Коледа да я научи веднага да говори английски език. Точно така, език. Да. Изпълни ли желанието? Започна, да. Между другото, да. Наля ли го такава? Започна английски, дядо Коледа, в продължение на една година се справя добре. Доволен съм, да. Тая година иска ли големи подаръци? Иска. Всичко иска. Просто даже има два списъка. Единия е за пред хората, че иска здраве, късмет, щастие и дали благоденствие. Единият това било за пред хората, а другия е съвсем нали, материален да. Списък с страшни неща вътре. Имаме около 3 минути до финала, но не знам на какво да избием. Дали на мотел или на народно? Според мен на мотел. Айде на мотел, защото ще стане много тъжно. Момчета... Цял живот си губа микрофон. Спомени колко
Приказно е. Просто е приказно. Благодарим от сърце. Ох, имаме още една минута. Добре. Да, ако ви помоля за още нещо от моите коледни желания, сте вие сега днеска. Така завършваме ние годината. Добре. Ако те помоля за народно. Да, айде. Това ще бъде финал. Обаче не съм сигурен. Не съм сигурен, че ще изпея много добре заради гласа. Света Богородица Помолихме Азис Бен да останат, да ни помогнат за финала. Тук е момента да ви призовем да ни изпращате видеоклипове от моментите, в които децата ви получават и отварят подаръците си от Дядо Коледа. Запечатайте техните емоции и ги изразете като видеоклипове на имейл адрес zb@maimunka.ntv.bg или в рубриката Моята новина на сайта на Нова телевизия. Те ще бъдат излъчени в Здравей България на Коледа и след това от нас хубави празници. Благодаря ви! А това е нашия екип. Да поздравим и тях. Хубави празници на всички!